се характеризира с цялостно прекъсване на проводящите канали над сакралния микционен център. Работещият микционен център, независимо от централното регулиране, предизвиква контракции на пикочния мехур на неравномерни интервали. Следва безболезнено и неусетно изхвърляне на урина. Типичен пример са страдащите от церебрална парализа с цялостно отсъствие на напъни за уриниране. Специфичната опасност при тежките форми на хиперактивен мускулус детрузор е в това, че пикочният мехур се превръща от система на ниско налягане в система на високо налягане, която непрекъснато уврежда бъбреците. Целта на терапията е да върне системата на високо налягане отново в състояние на ниско налягане. Голямо значение, особено при възрастните хора, има позивната инконтиненция. Клиничната картина се характеризира с мъчителни напъни за уриниране, които не могат да бъдат потиснати и се определят като императивни. Различаваме моторна и сензорна форма. Моторната форма се характеризира цистоманометрично с спонтанна контракция на мускулус детрузор везике. Отговорно за това е смущението в кортикалните микционни центрове. Причините могат да бъдат церебрална склероза и апоплектичен инсулт. Сензорната инконтиненция при позив за уриниране, при която не се наблюдават спонтанни контракции на детрузора, се предизвиква от засилено сензорно дразнение в кортикалните микционни центрове. Възможните причини са възпаление на пикочния мехур и камъни в пикочния мехур. Ако се установи причината, говорим за симптоматична, в противен случай за идиопатична форма, като последната е по-често срещана. И до днес не е постигнат успех в опитите да се изясни окончателно патофизиологията на тази форма на инконтиненцията. Предполага се, че най-вероятно се отнася до психическа генеза. След всичко казано до тук, става ясно, че инконтиненцията с всичките й възможни смесени форми сама по себе си не е заболяване с отделна картина, а представлява симптом на функционални смущения на долния пикочен тракт. След подробен преглед в рамките на разширената диагностика прилагаме сонография, цистоскопия и уродинамично изследване. За да се установи причината, е необходимо да се използва целият инструментариум, с който разполага урологията, като често се включва и гинекологията, неврологията, травматологията, общата хирургия и вътрешната медицина. Тези изследвания задължително трябва да се направят най-вече преди оперативни интервенции, с цел да се установят смесените форми или преди сложна медикаментозна терапия. Посредством вкарване на сензори за натиск в пикочния мехур и ректума, както и чрез регистриране на потока на урината при изпразване на мехура, могат да се направят точни функционални анализи. Освен това е полезно да се направи симултанно записване на електромиограмата на сфинктера Редион. Симултанно се записва интраабдоминалното налягане, а за допълнителен контрол на разликата в налягането при микциометрията се регистрира струята урина и най-накрая се извежда електромиограмата. Целта на всички терапевтични мерки е постигането на континенция и свързаните с нея по-добро качество на живот и социална рехабилитация на пациентите. Препоръчваме следния план. Микционен тренинг, по възможност заедно с психотерапевт. Фармакологична терапия, неврална терапия, денервация, аугментация на пикочния мехур. Специално място заема медикаментозната терапия. Въз основа на патофизиологичните причини е подходяща съпътстваща медикаментозна терапия с парасимпатиколитици като троспион хлорид. Антихолинергетици могат компетитивно да се свържат с рецептора и да неутрализират ацетилколина. Контракция не се предизвиква. Ефикасни медикаменти. На първо място са парасимпатиколитиците.
Тези вещества, някои от които имат директен мускулотрофен ефект, са в състояние да приведат в нормално състояние хиперактивния детрузор. Някои от тези антиколинергици имат и допълнителен аналгетичен или съответно локален анестетичен ефект. Такива вещества са, например, атропин, троспиум хлорид, оксибутинин и пропиверин. При еднаква ефикасност и еднакво добро дозиране са се наложили троспиум хлоридът и оксибутининът, като при оксибутинина по-често се наблюдават странични ефекти, като сухота в устата, изменения в кръвното налягане и акомодационни смущения. Поради ефикасността, добрата му поносимост, малкото странични ефекти и отличния широк терапевтичен спектър, за нашите пациенти сме избрали троспиум хлорид. Инконтан. Ефикасен и поносим. С този медикамент е постигнато значително подобрение на оплакванията в повече от 80% от случаите. Само с една таблетка 3 пъти дневно се увеличава функционалния капацитет на пикочния мехур и значително се увеличават микционните интервали. Релаксацията на детрузора води до по-добра адаптация на пикочния мехур към състоянието на пълнота, ясно доказана с увеличената разтегливост. С това инконтан троспиум хлорид поставя краягален камък в медикаментозното лечение на инконтиненция. За специализираната медицинска консултация благодарим на частен доцент доктор Петър Ханке. Фармацевтичен завод Монтавит, Австрия.